преподобни Никита, епископ Халкидонски. От млади години Никита се подвизавал в пост и молитва. Той бил образец на всяка добродетел. По-късно станал епископ в Халкидон. Той ръководил своето паство с личния пример на своя съвършен живот и неуморимо добротворство сред отрудените люди, които се нуждаели от съвет, утеха, закрила и помощ. Той бил особено милостив и благодетелен към сираците и вдовиците. Свети Никита много пострадал заради иконопочитанието от императора Лъв Арменец 813-820 година, когато той открито изобличавал, като му обяснявал православното учение за иконите. Той бил пратен на заточение, където и умрял.